Добър вечер отново от Двореца на културата и спорта, където знаете, че за пореден път е ситуирана районната избирателна комисия. Преди минути беше обявен край на изборния ден във Варна. Окончателната избирателна активност все още не е съобщена. Очаква се това да стане в близките минути. Припомням ви, че към 17.30 в областта тя беше 26,5%, във Варна около 26%. За сравнение, през 2014 година изборния ден във Варна е приключил с 35% избирателна активност, а в страната тя е била 38%. Като цяло можем да обобщим, че изборния ден във Варна протече спокойно. 4 сигнала имаше за нарушения. Вече може да кажем, че и 4-те бяха подадени от политическа партия Възраждане, но председателя на районната избирателна комисия Велин Жеков ги определи като не толкова основателни, в смисъл такъв, че не е започнато до съдебно производство по нито един от тях. По отношение на машинното гласуване, в 173 секции в областта можеше да се гласува машинно. С 4 от машините имаше неисправности, които до края на изборния ден се проверяваха от фирмата, която ги поддържа. В секциите, в които машините не работеха, хората са можели да упражнят правото си на глас с хартиена бюлетина. Като цяло, може да кажем, цитирайки думите на Велин Жеков, председателя на РИК, че дори там, където има възможност за машинно гласуване, хората много рядко са го предпочитали. Той даде пример с това, че по време на една от проверките в секция, където е имало машина за гласуване и са преминали около 100 избиратели, по-малко от 10 са избрали да упражнят правото си на глас машинно. По отношение на преференциите и на праговете за преминаване на бариерата за излъчване на евродепутат, това, което трябва да припомним е, че в национален мащаб тя е 5,88, т.е. евродепутат ще излъчат партиите, които преминават тази бариера. Преференциите работят тогава, когато минимум 5% от избирателите на дадена партия или коалиция гласуват за съответен кандидат, който може да е поставен и по-назад в листата. Но съответно с този резултат, който има над 5% от избирателите на партията или коалицията, да бъде пренареден и поставен на по-предно място. Сега, тъй като е обявен края на изборния ден, можем да кажем резултати, които са от паралелното преброяване и естествено е много важно да отбележим, че те със сигурност ще варират, но класацията изглежда така. ГЕРБ печели, бихме казали убедително, с над 32%, БСП е втора с 23%, ДПС е традиционната трета партия в всички избори, които се провеждат в България, с 13,6% към този момент, ВМРО има 7%, Демократична България има 5,9% и това са и 5-те партии, които ще излъчат евродепутати. Под чертата остават Воля с 3,8%, Коалиция за България, която трябва да припомним, че това е всъщност партията АБВ на Румен Петков с 2%. Бившата кметица на Младост Десла Иванчева има около 2%, Патриоти за Валери Симеонов 1,2%, Партия Възраждане 1%, Атака също около 1,2%. По мандати, без това да е окончателно, нещата изглеждат така. ГЕРБ има 7 евродепутати, БСП 5, ДПС 3, ВМРО и Демократична България имат по 1 евродепутат. Знаете, че изборите не са приключили официално в другите държави в Европейския парламент. Резултатите предстои да бъдат изнесени утре. Така ще бъде и във Варна, когато първата пресконференция с първи данни от преброяването ще бъде в 10 часа. Това е за сега от тук. Останете с програмата на телевизия Черно море. Изборният ден във Варна започна в 7 часа и протича нормално. Всички секции в трети избирателен район са отворени, те са общо 639 на брой, като 625 от тях са постоянни, 11 са в лечебни заведения и 3 са мобилни. Подвижните секции са в районите на Дългопол, Вълчидол и Варна. Избирателите във Варненския район са 400 897. Сериозни сигнали за нарушения няма. Много спокойно, гражданите са спокойни, всичко се протича наред. Общо колко души ще могат да упражнят вота си днес във вашата секция? В нашата секция 924 човека. Няма нарушения, всичко е нормално, колегите са внимателни, старателни, всичко е както трябва. На тези избори участват 318 кандидати от 13 партии, 8 коалиции и 6 независими кандидати. За какво гласуват варненци на евровота? Гласувам, защото всичко зависи от нас. Най-вече. Нашето бъдеще, нашето настояще е в нашите ръце. Какво очаквате да се подобри за България? Ами всеки ден се подобрява по нещо. Се надяваме да достигнем
европейските страни, високо развитите. За мен е много важно да гласуваме, защото ако искаме да има промяна, наистина трябва да дадем своя глас. И приканвам всички, ако наистина все още не са решили, да дойдете да гласуват, защото ако стоим вкъщи, нищо няма да се промени. Очаквам доста неща да се променят в държавата. Заплатите на хората и други неща. Да се образим преди всичко законите на България с европейските. Това мисля, че е най-важно в момента. Във всяко отношение трябва да се пазим интереси. Независимо, че сме в Европейския съюз, би трябвало да изпълняваме всички задължения, които имаме към тях, но и да пазим нашите интереси във всяко отношение. Основните интереси да бъдат на хората, които работят и най-вече на младите хора, които работят, учат, но да останат в България и да имат същите права като на всички европейци. Ние сме българи и трябва да защитим нашите позиции на европейско ниво. Изборният ден продължава до 20 часа. Ако има много желаещи, урните ще бъдат отворени до 21 часа. Днес гражданите имат избор да пуснат хартиена бюлетина или да дадат вота си чрез специална машина. 173 са избирателните секции във Варненска област, в които може да се гласува машинно, но 4 от тях не работят по различни причини. В 126 избирателни секции във Варна от общо 406 има машини за гласуване. 30% от гласувалите в секционна избирателна комисия в юнашкия салон във Варна до около 15 часа бяха избрали този начин на гласуване. Според комисията това са предимно по-млади хора, но не липсват и по-възрастни. Търсят нашето съдействие, особено по-възрастните. Ние се стараеме да им обясним преди да са получили картата си за гласуване машинно, колкото ни позволяват по указанията методичните за машинно гласуване. Какво мислят варненци за машинното гласуване и предпочитат ли го пред традиционното с хартия на бюлетина? Поред мен с машинно би трябвало да е навсякъде. А така хората до някъде може би са и объркани. Аз, например, дойдох с нагласа за машинно, разбира се, с бюлетина съм гласувал, знам как е. Така че си направих моя вод. Не съм запознат как е машинното и затова ми е по-лесно така. Така съм свикнал. В секцията няма машинно гласуване, затова гласуваме ръчно. А ако имаше, бихте ли разбрали машинно? Да, разбира се. Разбира се. Ми по-удобно е. И е по-лесно. Така предполагам пък. Може би и за всички останали, но всеки си има предпочитание. Някои бяха недоволни, че в секцията им няма машинно гласуване. Искам машинно да гласувам. Защо? Казаха в района, в секцията, която няма машина, не можеш да гласуваш. А вие все пак гласувахте ли с бюлетина? Гласувах, да. В 10 секции е преустановено машинното гласуване в цялата страна, съобщи по-рано днес говорителят на Централната избирателна комисия Александър Андреев. Той посочи, че случаите, в които има спиране на машинното гласуване поради технически причини, са прекалено малко като процент в съответствие с общия брой на машините. Машинно гласуване трябва да има в 3000 секции в цялата страна. Близо 10% от секциите за евровота във Варна са на нов адрес. 43 секции, разположени на 12 места, са променени в сравнение с предходните избори през 2017 година. Причината – ремонтни дейности, които се извършват по различни европейски проекти. Новите секции са в непосредствена близост до старите за улеснение на гражданите. Бяха поставени и съобщения на сградите. Имаха ли проблеми варненците, които гласуваха в юнашкия салон, вместо, както е традиционно, в средно училище Димчо Дебелянов? Не. Не се е такова. Не се оба... Пак ще има хора гласуват. Казаха ми. Нямах никакво объркване. Справих се. Долу-горе всичко е описано. Няма проблеми. В училището имаше табели, нали, написани и отделно имаше хора от РИК, които ги изпращаха в юнашкия салон. Имаше ли недоволни такива, които са смятали, че не са предупредени своевременно? Нямаш недоволни. Всички хора идваха. Тук имаше опътвания. Коя секция къде е? От съседи. Да, ние обикновено гласуваме в училището и който иска, намира информация своевременно и се ориентира. За участие във вота всеки може да направи справка по ЕГН или по адрес за номера на избирателната секция и мястото на гласуване.
Това може да стане на сайта на Главна дирекция Гражданска регистрация и административно обслужване. Гласувах за мобилизацията на българския народ срещу политическите брокери и измамници. Това заяви след като упражни правото си на глас Веселин Марешки. Той гласува в секция 175 в курорта Златни пясъци край Варна. За правото на същия този народ повече да не бъде лъган и ограбван и за правото му да живее достойно тук и сега. Марешки каза още, че в Европа трябва да се защитава правото на България да бъде силна държава и достоен член на Европейския съюз. Павел Попов упражни правото си на глас в регионалната библиотека Пенчо Славейко във Варна. Той обяви, че гласува за най-големия дом, който българите са имали – Европа, и е крайно време българите да започнем участието си в неговото уреждане. Трябва да направим така, че Европа стъпила на стълбовете на свободата и сигурността, да издигне справедливостта като своя най-висока ценност. Българските евродепутати са само 17, но това е достатъчна бройка, за да допринесат за една Европа на справедливостта. Гласувам за Европа, която да е по-близо до хората, които живеят в нея. Това каза след като упражни правото си на вод в професионалната гимназия по текстил и моден дизайн доцент доктор Георги Кючуков. Призовавам първо всички да гласуват, които имат интерес от подобряване на положението в нашата страна и в Европа. И второ, да гласуват за знаещи, можещи, инициативни бъдещи депутати. Гласувах за Европа, в която всички хора да се чувстват само европейци, каза още доцент доктор Кючуков. Емил Радев упражни правото си на вод в професионалната гимназия по туризъм във Варна. Той каза, че жителите на града са заклети европейци, а Варна стои достойно на европейската карта. Гласувах днес за една по-силна България, за Европа без двойни стандарти, за България в Шенген и за това бъдещия Европарламент още от първия ден да започне с опитни и успешни хора, които да защитят интересите на България. Според Емил Радев, приоритетите в новия Европейски парламент ще са да се защитят по-голям бюджет и повече средства за България. Своя глас за Европа, която да бъде променена, даде Борислав Гоцанов. Той упражни своя вод в четвърта езикова гимназия във Варна. Гоцанов каза, че старият континент е този, който трябва да задава дневния ред на света. Където ние да сме тези, които да определяме един друг нов свят, една друга нова Европа, по-социална, по-справедлива, и то това да стане сега, а не в някое необозримо бъдеще. Борислав Гоцанов допълни още, че гласува за Европа, която наистина да определя развитието на света, а не да бъде предата към една или друга световна сила. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев гласува за европейското развитие на България. Той упражни правото си на вод в професионалната гимназия по туризъм във Варна. Гласувах за тази политическа формация, чието политическо семейство единствено обеща и ясно заяви, че мястото на България е в Шенген и в еврозоната. Гласувах за това децата на България да имат бъдеще, което да е в родината. Очакванията на министър Кралев са децата на България да живеят в едно по-спокойно и стабилно общество, с развита пазарна икономика, с развито гражданско общество. Гласувах за по-добра Европа, каза областният управител на Варненска област Стоян Пасев, след като упражни правото си на вод в основно училище Панайот Волов, квартал Виница. Никой не говореше какво ще направи, когато отиде в Европа. Това беше една от основните теми. По тази причина са изключително важни изборите на днешния ден, да не ги подценяват хората. Това, че България от европейско семейство, е безспорен факт и без силни представители няма как да защитаваме нашите позиции. България има много интереси в Европейския съюз, но едно от най-важните неща е страната ни да остане част от европейското семейство. Важно е в следващите европейски проекти да не губим пари, каза още областният управител. Още 20 държави от Европейския съюз гласуват днес на евроизбори. Това е последният ден от изборите за Европейски парламент. Резултатите от всички 28 държави ще станат ясни тази вечер. Първите данни за избирателната активност в Източна Европа показват по-висока избирателна активност, отколкото преди 5 години. По-висока активност, сравнение с последните избори за Европейски парламент, отчитат и във Франция.
Французите гласуват на фона на продължаващите протести на жълтите жилетки и на взрива в Лион. Следващата седмица държавните и правителствени лидери на държавите от Европейския съюз се събират в Брюксел, за да обсъдят резултатите от изборите и да предложат на Европейския парламент кандидат за наследник на Жан-Клод Юнкер. Седем държави – Холандия, Великобритания, Република Ирландия, Чехия, Малта, Латвия и Словакия – вече гласуваха през първите три дни на европейските избори. В Белгия днес, освен европейски, се провеждат и федерални и регионални избори. Това беше изборния ден, обобщен през погледа на телевизия Черно море. Междувременно да ви кажа, че докато вървяха новините, има прогнозни резултати за някои от държавите в Европейския съюз, които вече гласуваха. В Австрия и Германия води НПП, втори в Германия са зелените, Ирландия по 4 депутати имат НПП и социалистите. В Кипър по 2 депутати, знаете, че там излъчват 6 евродепутати, по 2 евродепутати имат НПП, социалистите и Обединената левица. В Малта водят социалистите, в Холандия беше по-интересно, където неочаквано. Най-вероятно печелят също социалистите на Франс Тимерманс. Знаете, че Франс Тимерманс е кандидата на ПЕС за председател на Европейската комисия. Разбира се, едни от най-интересните резултати ще бъдат в Великобритания. Все още не са известни, но прогнозите сочат, че първа ще бъде партията на Найджел Фараш, Брекзит, съставена специално за тези избори. Това е обобщението на изборния ден от Варна, страната и Европа. Припомням ви, че първите резултати от Варна ще бъдат изнесени официално утре около 10 часа на пресконференция отново тук, Двореца на културата и спорта, където е ситуирана районната избирателна комисия. Благодарим ви, че бяхте с нас и целия ни екип. Останете с програмата на телевизия Черно море.